Въпросите ли са те? Да. После може да те покана да изиграем една блиц партия. Може. 30 въпроса с Марио Баятов. Здравей! Здрасти. Благодаря ти за това, че прие поканата. Първо, как си? Добре. Прекрасно. Връщаш се от един лагер Да. в нашата сливенска местност Карандила. Как беше? Сподели някакви впечатления. Беше прекрасно, заедно с господин Очков и господин Красимир Русев. Имахме хубава тренировка. Първия ден анализирахме игрите от турнира в Котел. Втория ден разигравахме позиции. Третия ден учихме нов вариант срещу D4. Ами да започнем. Представи се с две думи за хората, които не те познават. Аз се казвам Марио Баятов, на 14 години. Уча в ПМГ Добри Чинтов. В момента съм 8 клас, ще бъда 9. Как се запали по шаха? Това стана края на 2022 година, когато всички приятели от класа ми започнаха да играят шах в час по физическо. Тогава аз бях много слаб. Загуби от детски мат. Да. Почти след една година, през лятната ваканция, когато се събрахме да играем и ги бих всички. Какво те грабна в играта? Беше забавно да я играя и ми хареса. Просто ми хареса. Добре, а как успя толкова бързо да напреднеш? Като за начало играх много, а след това и отидах в клуба на господин Очков, където след една година горе-долу, през 24-та, той ми стана личен треньор и тренирахме много. Имаш ли до момента успехи, с които да се похвалиш? Честно казано, аз не се гордея много с успехите си. Станах втори на държавното по класик. До коя възраст? До 16. Твида? Говори ли ти? Да, Твидата. Твидата, там станах първи в мъжкия турнир. 7 кръга, имах 4 победи и 3 ремита, като направих реми с втория, с третия. Може ли да кажеш като имена, кой успя да победиш? Направих реми с Цветомир Ангелов, но тази игра бях с Компович и... Тоест даже си бил изпечелян. Да. Бих Димитър Дилгеров и направих реми с Мартин Пеев, който е много силен. Кой е най-силният шахматист, срещу когото си играл? Онлайн най-силният шахматист, който съм играл, е Хикаро Накамура, въпреки че това не се случи на истински шах, а на вариант в шах. Спелче сега. Какво се състои този вариант? Има две сили, които фигурите могат да притежават. Нормален шах. Може да си избереш някоя фигура да прескочи друга фигура като кон. Примерно, както е коня тук, офицера тук да кажем, и можеш да прескочиш този кон и да вземеш дамата. Или да замразиш някоя част от дъската и да не може да се мързна в следващия ход. Да, и ти там успя да го победиш? Не, направих реми, въпреки че така му взех дамата, той не го видя и се съгласихме на реми. На живо стана това в Котел преди 5 дена. Играх с гросмайстор Петър Дренчев, той беше най-силният, с който съм играл. А кого си побеждавал най-силен? Побеждавал съм Найджел Шорт на Блиц преди около месец. На живо. Найджел Шорт, силен английски гросмайстор, претендент за световната титла в един момент. Да. Не знам дали знаеш това. Знам, да. Само това мога да направя. Дамата малко не беше честно. Защо? Защото ми падна времето. Добре, това е фактор. И времето е част от играта. Вярно е. Всъщност ти кое повече предпочиташ? По-дългата контрола или по-къса контрола? Лично аз предпочитам по-дългите контроли. Любимата ми е 60+30. Защо? Аз обичам да мисля. По-ниските контроли, там има и малко късмет, за времето. Аз да ти кажа пък едно лично мое мнение, според мен няма късмет в цялата работа. Всичко е до умение. Да. И няма случайни неща. Защо, например, Магнус е номер 1 по ускорение по Блиц, многократен световен шампион. Няма случайни неща според мен. Има ли партия, която никога няма да забравиш? По-скоро тази срещу Хикаро или ремито ми с Александър Бортник, силен гросмайстор украинец. Да, имаш ли други такива резултати? Аз малко ще те подтикна да споделиш повече неща. Аз играя много онлайн шах, играл съм с много гросмайстори. Наскоро победих един руски гросмайстор Александър Русменов, 2800-2900 на Блиц. Няма какво да кажа просто. Според мен трябва да се направиш едно топ 10 на твоите най-добри
победи и резултати срещу такива играчи. Защото за мен това е супер впечатляващо. Всъщност колко е твоя рейтинг? И на живо и онлайн отделно да кажи. На живо е 1900, на онлайн е към 2400. А твоя върхов рейтинг? 2500 на Блиц, на Булет 2600. А имаш ли съперник, който ти е любим? Освен малкия Митко? Малкия Митко, да. Малкия Митко. Има един приятел, кандидат майстор от Пловдив, в момента живее в София, Иван Кочев. С него сме приятели, пишем си, играем. А имаш ли съперник, който ти е неудобен? По-скоро не. С всички обичам да игра. Не. Може би като стил нещо, което самия му стил ти е по-неудобен. Има един, ама не е точно неудобен стил. По-скоро е малко скучен. Момчил Желев от Тянго. Ако го гледа, да не ми се сърди. В партиите ни просто няма много игра. Отивате да разменяте фигури, влизате в еншпила. Нещо такова. Добре, а тебе коя ти е любимата фаза на игра? Митошпила. Когато има повече фигури. Кой тип игра ти харесва повече? Комбинативната или чисто позиционната? Комбинативната. Въпреки че се опитвам и да играя позиционен шах в момента. Имаш ли някаква забавна история, свързана с шаха? Някой да ти е бутал тези фигури? Да, сетих се за една в Котек. Въпреки че не е много забавна, накрая се смяхме. Защото играя срещу едно турче, 1700. В края на играта вече успявам да го надиграя. Знам, че ще спечеля играта. И с около 40 секунди на часовника играя си хода, натискам часовника и той докато мисли, отивам да надникна партията до нас, защото тя също беше интересна, на мой приятел Николай Иванов. И когато се върна на дъската, поглеждам си часовника и то чете 8, 7, 6 и за малко да загубя по време. 6 секунди ми трябва. Не съм си натиснал явно часовника както трябва и... Докато ми разказваше това нещо, се сетих за още един въпрос. Има ли случай някой да натисне часовника без да изиграе ход? Има един път на Блиц стана това, когато вече бяхме с по 2-3 секунди, обаче аз спрях часовника и се обадих на съдията. Той го рекламира за грешен. Ти на няколко пъти спомена този турнир в Котел. Можеш ли да разкажеш малко повече за преживяването? Имаше прекрасни условия. 9 кръга, 60 плюс 30 контрола. Не ми хареса едно нещо, което не е свързано с турнира, беше моята жребия. Като аз играх с 3 силни човека и срещу всеки от тях играх с черни фигури. Той е Петър Дренчев, Методи Стойнев и Божидар Иванов, всичките с над 2200 рейтинг. Добре, а какви бяха твоите очаквания за този турнир и успя ли да ги покриеш? Според мен не успях да ги покрия. Имах две ремета, които не трябваха да стават според мен. Едното е срещу Ния Малчева, където направих реми, но тя игра добре. Другото е срещу едно украинче. Там също направих реми, като можех да го бия. Ние знаем, че в шаха, освен победи и добри резултати, има и много загуби. Ти лично как се справяш с загубите? Не е много лесно, аз не се справям много лесно с загубите. Ако е срещу някой силен, предполагам ще го преживея за 1-2 дена, но ако е срещу някой, който знам, че мога да бия и загубя партията, понякога това ми влияе много. Искам да ти кажа, че съм забелязал в тебе, че си много взискателен към себе си и амбициозен. Личен съвет мога да ти дам една идея да не ти пука за загубите. И изобщо играта да я приемаш малко по-като забавление, без огромно напрежение. Пак си има и целите, има и си амбицията, но нагласата да ти е малко по... Може ли да кажеш нещо, което шахът те е научил в живота като ценен урок? Най-вече на търпение. Харесваш ли блица? Харесвам блица, със сигурност харесвам. Използваш ли го за забавление? За забавление. Виждаш ли някакъв начин, по който той да ти помогне в подготовката или в твоето развитие? По-скоро не, но има две неща, за които той може да ми помогне. Това е за бързото упражнение на някой дебют нов, който съм научил, или как да се справям в ситуации в цайтнот. Имаш ли любим дебют? По-скоро нямам любим дебют. Аз обичам много дебюти, например шотландска с бели, каро с черни. В момента уча и D4 за бели. Има ли дебют, който никога не би играл? Бонклав. Добре, може ли да го покажем набързо? E4, E5, царе 2. А пробвал ли си да играеш нещо друго? Първи ход F3. Играл съм го, да. Ако някой ме ядосам много.
получава това. Аз мисля, че можеш да спечелиш партии с този дебют. Имаш ли преди турнир някакъв ритуал, някаква специална подготовка? Да спиш, примерно, с пешка под възглавницата, нещо? Не, нямам. Колко време отделяш за тренировки? През учебната година нямах много време, но намирах винаги около 2 часа на ден да се занимавам с тренировки и около 1 час за игра. Добре, а ти какво мислиш за едни по-странични фактори? Психологическа подготовка и физическа подготовка? Със сигурност това са най-важните фактори в шаха. Странични. Ти ги слагаш по-високо дори от... И от подготовката преди играта. Като аз сам разбрах, че без физическа подготовка на дълги турнири не може да се играе както. Кога го разбра? В София. Добре, а как по-конкретно може един състезател да се подготви психологически? Може би ако знаеш кой ще бъде съперника? Да, ако знам кой ще ми бъде съперник, ако съм наистина подготвен за играта, ако знам какво ще ми играе той, дебют, и съм уверен в това. Аз мога да ти споделя, че има техники, които има начин да се подготвиш психологически. Визуализация се нарича. Опитваш се да си представиш самата партия, как ще протече. Най-лошото, което може да се случи в тази игра, подготвяш мозъка си по този начин за тия неща. И после, като се случва в истинската партия, ти си подготвен, не те изненадва това нещо. Няма психологически ефект. Използват и в други спортове. Например, в леката атлетика, преди дълги бягания маратонски, които са много изморителни. Ние шаха може да го сравним с един дълъг турнир като маратон. Вярно. А физически как се подготвяш? Тренирам. Вкъщи, не ходя на фитнес, вкъщи с баща ми. Добре, сега аз ще кажа Alien Gambit. Да, любимия ми дебют. Веднага предизвиквам усмивка в тебе. Любимия ми дебют срещу Каро Кан. Можеш ли да го покажеш? Така. E4, C6, D4, D5, кон D2, взима, кон F6, кон G5. И на H6, кон по F7. Всъщност жертваш коня за слабостта на царя. Да? Да, така. Така се играе. И сега целта е кон Е5, офицер тук, рокадо и понякога топ Е1, ама F3, дама G3 и атакувам царя. Да, доста интересен дебют. Аз също съм претърпял загуба в този дебют. Да. Няма да ти кажа от кой. А откъде идва името на този дебют? Идва от известен български шахматист, кандидат майстор Волен Дилгеров, като прякор му е Witty Alien. Какво означава Witty Alien? Умно извънземно или мисля, че беше така. Използваш ли доста онлайн платформи за подготовка? Използвам... За игра? За игра използвам Chess.com или Chess, а за подготовка ChessBase. А ти лично как се чувстваш по-добре, преди екрана или в жива партия? По-добре на жива партия ми е по-забавно. Сега аз имам източници и знам. Имаш една мечта по-особена, да станеш гросмайстор. Не, това не ми е мечта. Така ли? Защото знам, че няма да стане, но целта ми е около 2300. Аз започнах прекалено късно да стана грос. Сега имам и по-различно мнение от тебе, но както и да е добре, а каква ти е твоята мечта и цел? Моята мечта е да стана на ниво в България, което мога да бия дори гросмайстори, българските гросмайстори, въпреки че да не е всяка игра. Тоест едно ниво все пак около гросмайстор? Около 2200-2300. Това е. А имаш ли някакви по-краткосрочни цели? По-краткосрочните ми цели за сега е 2000 евро, после ще е 2200. Аз ти пожелавам даже и да надхвърлиш тия твои очаквания и все пак да станеш първия сливенски, първо международен майстор, после защо не и гросмайстор. Сливен няма такъв играч. Най-високото, което сме стигали е Фидя майстор, Димитър Карапчански, може би се чувал за него. Добре, сега ми кажи, кои са ти най-любимите шахматисти? Най-любимите ми шахматисти са Магнус Карлсън, от България Веселин Топалов, разбира се. Гледаш ли партии на Топалов? Гледал съм, да, доста съм разглеждал. Хикара на към. Добре, а ти имаш ли личен идол и човек, от който се учиш? Човек, от който се уча, разбира се, треньора ми Очков и Красимир Русев. Разглеждам много от партии. Кой играч от тия, които са на високо ниво, поред тебе твоя стил се доближава най-много до неговия? Мисля да кажа Ерегайси и до някъде Накамура. А Гукеш допада ли ти? Гукеш става, но не е. Харесва ми, че е млад световен шампион, но стил му на игра не е много мой. Да, за световните шампиони имаш ли любим такъв? Магнус Карлсън и Веселин Топалов. Сега малко въпроси извън шаха.
Ти си ученик и то една от най-силните специалности в Сливен и изобщо в гимназията, в която учиш, математика с информатика, нали така? Не, с графичен дизайн. Как избра тази специалност? Ами реших, че аз съм добър на рисуване. Обичам да рисувам. Реших, че освен шаха, нали, ако продължавам да играя сериозно шах, ще ми трябва и някаква друга професия, която да ме държи някакси в бъдеще. И затова избрах това. Как съчетаваш шаха с ученето и с другите твои ангажименти? Имам план, отделям шаха и ученето. Като, примерно, ако съм втора смяна, сутринта уча 2 часа и останалото време игра шах. Тоест може да кажем, че ти си един подреден човек. Не точно подреден, но... Умееш да си разпределяш времето. Да. Имаш ли достатъчно свободно време? Със сигурност. Какви са твоите очаквания за бъдеще? Мисля, че ще се опитам да прогресирам в шах възможно най-бързо. Като образование мисля да продължа в тази паралелка и тепърва с четене по изобразително ще мислим как да... Със сигурност ще продължа с тази специалност графичен дизайн. Ще рисувам различни неща на компютъра. А би ли се занимавал да учиш деца на шах? Да, това със сигурност ще го помисля като вариант в бъдеще. А какво би дал като съвет на едно дете, което сега започва да учи шах? Кои, да кажем, грешки може да ги избегне? Да не се отказва. Ако загуби партия, да не се отказва просто. Дори да падне от някой слаб, не трябва да се отказваш и да продължаваш си нагоре. И някой ден ще минеш тези, които са те били преди. Как обичаш да прекарваш твоето свободно време? Риболов. Гледам много Формула 1. Как се запали по това нещо? Баща ми и дядо ми гледаха преди много. Това стана в 2018 година, когато реших да гледам едно състезание с тях. Имаш ли любим състезател? Любимият ми състезател е Шумахер. От сегашните е Алонсо или Люклер. Добре, музика слушаш ли? Музика, да. Предимно рок. Добър избор, ще кажа. Обичаш ли да четеш? По-скоро не. Не съм голям фен на четенето. Трябва да си призная. Обичам обаче да чета книги за шах. Как предпочиташ да учиш нови неща в шаха? Чрез книгите, които са, да кажем, старите книги или по-съвременни, или визуално, чрез клипове, чрез видеоуроци, лекции? По-съвременни с видеоуроци по-скоро. Старите книги са за класическите играчи. Сега шаха е съвсем различен, според мен. Да, аз ще кажа, че от старите играчи има доста какво да научиш. Да, това е сигурно да. Може би там шаха е бил малко в чист вид, без дебютна теория. Зависи какво имам предвид от стари. От времето дали е на времето на Фишер, на Каспаров или на Ласкър, примерно. Какви са твоите мечти извън шаха? Мечтата ми е да се срещна с Никола Цълов, който е пилот във Формула 3 и надявам се бъдеш пилот във Формула 1. Искам много с Веселин Топалов да вечерям и да си поговорим. Как е станал толкова добър, как е тренирал и как е успял. Има ли шахматисти така да кажем по-на местно ниво, които ти правят впечатление? Може да кажеш като по-възрастни или като деца? Направи ми впечатление, Божидар Михайлов се справя много добре. Ти виждаш ли от сливенските деца, виждаш ли други, които биха могли да се развият и да стигнат далеч в шаха? Мога да кажа някой. Иван Иванов, Мартин Бакалски, примерно. Мога да кажа Митко Маринов. И Мария Василина на тях. Кого би предложил да поканя в следващия епизод? Искам много да видя Веско Данев. Според мен винаги ще има какво да каже и ще бъде интересно. Добре. Ще поканя Веско Данев, да се чувства поканен вече. Аз искам да ти благодаря за това интервю и че прие поканата. Най-искрено да ти пожелая успех в твоите начинания в шаха. Благодаря много.